събота днес. Че не искам всяко едно мое действие в интернет да бъде проследено от някой, независимо дали е държава или конкретен човек. Кое те притеснява повече? Следенето в интернет или разпечатките на телефоните? И двете са достатъчно заплашителни. В смисъл, ако са без съдебно решение, откъде на къде някой ще има правото да ми вижда дори разпечатката на телефона. Съдебното производство трябва да има някакви доказателства, че има отношение към някакво престъпление. В този случай е нормално, защото все пак се говори за престъпност. Но когато някой има възможността, примерно докато се пие кафето, изведнъж да провери какво съм говорил през последния един месец, или дори в момента какво съм говорил днес, това вече звучи плашещо, защото всички знаем колко корумпирана е системата и до какви лоши работи може да доведе това. Значи те е страх от недобронамерени служители на МВР? Не само това. То дори един такъв интерфейс, ако решат да внедрят, всеки един интерфейс е уязвим към хакери, което означава, че не само от МВР, а може всякакви недоброжелатели от цял свят да се свържат с това нещо. Би ли ми казал защо си тук? За да протестирам, искаме свобода и да не следят по медиите и по всичко. А какво повече те притеснява? Да те следят в интернет или да ти следят разпечатките на телефона? И разпечатките на телефона и в интернет най-вече. Влизам в сайтове повече. Кои сайтове посещаваш? ТОБГ, VBOX, Хулиган. Ние категорично не приемаме всякаква възможност за разширяване на правомощите на Министерството на вътрешните работи на МВР да навлиза в нашето лично пространство и да създаващи предпоставки за посегателство срещу нашите лични граждански права и свободи. Ние сме против всяка възможност и индикация за това, че ние ще можем да бъдем профилирани според нашите интереси, според личните си контакти, според мненията, които изразяваме свободно в интернет или в други медии. С предлаганите промени мнозинството на ГЕРБ, също както мнозинството на БСП в миналия парламент, се опитва да дерогира член 34 от нашата Конституция, се опитва да потъпче гражданските права, видите ли, в защита на гражданските права. Благодаря на всички ви, че сте тук, за да не го допуснем. Какво повече те страх от следенето в интернет или от разпечатката на разговорите по мобилния телефон? Принципно нищо не ме е страх, но мисля, че това е принципен въпрос. Всяка европейска страна, включително и в България, трябва да има процедури за всички тези неща и да не бъде безконтролно, тъй като прекаленото улесняване на достъпа до всякакви данни естествено винаги води до някакви злоупотреби. В България е ясно, че системите не са от най-добре работещите, така че възможността за злоупотреби винаги съществува, дори когато системите са добре работещи. В България това не е така, така че вероятността е доста голяма.